Ако трябва да откроя едно произведение тук, защото много лесно след това се прави прехода нататък в самата ходова линия, едно произведение на Никола Образописов, което се намира ето тук на стената срещу нас. То се казва Селско хоро от Самоковската околия от 1892 година, самия край на 19 век. Сега за мен лично това е нещо като прототип, протовариант на това, което ще се превърне много малко след тази картина в най-известната картина в българското изкуство. Говоря за тази, която ще видим след малко в следващата зала, но така ли, че работата на Никола Образописов така набелязва много важни съставни части в един жанр, който тогава е много популярен в края на 19 век. Това е така наречената битоописателна картина или тези всекидневни сцени от живота на хората. Даже етнографски мотиви, елементи, които много лесно човек се свързва с тези елементи, въобще с картината, гледайки едно такова произведение и веднага му изниква идеята за българското. И въобще този въпрос е бил много важен тогава за нашите художници в края на 19 век, особено какво ще представлява това нещо българско изкуство. Отсъствието на, да речем, това висше училище, което да подготвя художниците в едни такива произведения, все още ранни за новото българско изкуство, виждаме тази традиция на начина, по който са се рисували иконите и стенописите в църквите и манастирите и как художниците се опитват да избягат от това статукво и от тези такива образи, които може да видим именно в църквите, но това все още не е възможно до такава степен. Може да видите, че това спокойно биха могли да бъдат лица на светци, именно от тези възрожденски икони, от иконите от възрожденския период. Как се обяснява най-лесно това, което правим? Правим подкаст, не правим аудио. Това е Мартин Косташки, изкуствовед и гид в Квадрат 500. Той се съгласи да ни покаже някои от най-важните според него творби, представени в този филиал на Националната художествена галерия. А ние сме градски детектив. И това е втория ни аудиогид, посветен на Квадрата. Той, както и епизодите ни за Васка Емануилова и Генко Генков, са част от поредица, създадена по покана на програмата Слушане с разбиране на Фондация Изкуство, дела и документи. И вече минавайки към следващата зала, към първа зала, там намираме и това, което споменахме преди малко, или най-известната, една от най-значимите картини въобще в българското изкуство. Трудно е да се говори за тази картина. Аз лично не мога да дам конкретен, категоричен отговор защо това е най-значимата картина в българското изкуство. Говорим за картината Ръченица от 1894 година на Иван Мърквичка. Иван Мърквичка е чех, но е български художник. Рисува академично в едни години, когато на Запад вече се прокрадват новите модерни стилове и като много свои съмишленици намира убежище в гладната за интелигенти, специалисти и творци млада държава. Пристига в страната в 1881 като учител по рисуване в, както сам я нарича в спомените си, най-добрата българска гимназия в Пловдив. Тогава все още в границите на източна Румелия. С преподавателската си работа и творчеството си става един от двигателите в стремежа на интелигенцията ни да догоним Запада. Работи в България 40 години и се превръща в една от най-влиятелните фигури в културния ни живот. Един мит, за който не можем да не споменем. Има колеги изкуствоведи и бивши служители на галерията, които така изповядват хипотезата или така развиват хипотезата, че най-вероятно централният персонаж в композицията, високият господин с ръцете на пояса, не кой друг, британският журналист и кореспондент на вестник Таймс, който работи в България и живее в България по това време, Джеймс Балчер. Знае се от историческите сведения и източници, че Джеймс Балчер и Иван Мърквичка, художникът, който е автор на това произведение, са били близки приятели и често са посещавали това тогава реално съществуващо място в село Бистрица. Изобщо много чужденци се намесиха в тази много българска картина, но това е нормално, защото в края на 19 век всъщност много чужденци идват тук в България и помагат всъщност за напредъка и развитието на България след освобождението. Искаше ли тогава някой да пътува до България, трябваше да премине с влак през Унгария до Турну Северин в Румъния, а оттам през Дунава до Лом.
Вечерта стигнахме до Малък хан. Тук още повече, отколкото в Лом, пред нас се разкри образът на Балканите. Стаята беше изпълнена с дим и сред гъстите му облаци се мържелееха обраслите фигури на мъже, облечени солидно в живописни наметела. Поради умората от дългото пътуване, жена ми едва ли бе в състояние да възприеме този фолклор. Та не се реши да влезе вътре и да бъде заедно с тези хора. Нощувахме в бричката. През май 1938 година списание Чехословашко-българска взаимност публикува спомените на художника под заглавие «Ян Мърквичка си спомня». Това става малко преди смъртта на художника. Ние ги открихме препечатани в списание «Пламък» от 1995 година. В тях той разказва и за своята и още повече на Константин Величков амбиция да открият в България рисовално училище. След съединението и последвалите политически трусове, вече от позицията на министър на просвещението, Величков успява да прокара идеята за това, което години по-късно ще се нарече Национална художествена академия. Така, в името на Народното събрание бе внесен всъщност моят проект, но от Дружеството за подкрепа на изкуството. Срещнахме значителна съпротива, в това число и от страна на Леко Константинов. Говореше се, че българите имали вече всичко, че такова училище е излишно, но въпреки това проектът беше прият при гласуването. За негов първи директор е избран именно Мърквичка. Училището беше настанено в частен апартамент на улица Аксаков. Бяха се записали над 100 души, от които избрах само 46, а останалите трябваше да почакат за следващата учебна година. За тях руската художничка Слепян организира курс. В учебния процес ми помогнаха скулпторът Шац, художникът Митов по история на изкуството и перспектива, а един лекар по анатомия. Отчет на Държавното рисовално училище за учебната 1897-98 година. Втора година. Издала дирекцията на училището. След свършването на ваканционното време на първата учебна година на Държавното рисовално училище на 30 септември 1897 година се започна записването на студенти за учебната 1897-98 година. Теснотата и неудобствата, както и крайната нецелесъобразност на наетите при частни здания за помещение на училището се почувстваха още повече през тази втора година от съществуването на училището. За идущата година немислимо е приемането на нови ученици за първи курс при тия помещения, ако почитаемото Министерство на народното просвещение не разпореди да се наемат други по-големи и по-удобни помещения или да се съгради, ако не тази година, то идущата, от държавата специално здание за рисовалното училище, гдето да се поместят учениците, сбирките и пособията, без което условие става съвсем проблематичен не само успеха на заведението, па и самото негово съществувание се подвърга на опасни изпитания и непреодолими материални препятствия, в явен ущърб на високата цел, за която е предназначено. Иван Мърквичка, Антон Митов, Борис Шатц, Ярослав Вешин, Антон Шоурек. Тук в първа зала на Квадрат 500 ще видите творбите и на други от основателите и първи преподаватели в училището. Рисовалното училище е една от институциите в следосвобожденска България. Това е много важен период. Първите десетилетия, първите институции, първите изложби, първите дружества на художниците и, разбира се, две особено важни институции. Това е от една страна Народния музей в София, това е първата следосвобожденска културна институция, първите откупки от тези изложби, които се провеждат. Народният музей е предтечата на Националната галерия. Тя наследява колекцията на музея от изкуство. Говори изкуствоведа Доротея Соколова. Дълги години тя е била главен уредник в галерията. Обадих и се отново, защото имах нужда от още обяснения и контекст.
А рисувалното училище? Първо, в страната има нужда от учители по рисуване. Изтъква се голямото значение на умението да се рисува. Още Константин Иречек изтъква тази важна роля на умението да се рисува. И разбира се подготвят изобщо художници. И въпреки, че има от живите възрожденски художници, например Николай Павлович или Димитър Добрович, който се връща от Рим, Никола Образописов, Самоковския самохудожник също. Всъщност защо тези възрожденски художници, които изброихме в началото, не биват привлечени като преподаватели в рисувалното училище? Те са били доста възрастни. Не е имало възможност. Николай Павлович има най-стабилно художествено образование и той самия има проекти за рисувално училище, както и Станислав Доспески. Но той умира по време на освободителната война. Предполагам, още разглеждате картините в първа зала. Тук са знаменитата, често наричана мрачна ръченица от учебниците, а от другата страна на панела, като от другата страна на монетата, странно светлата и пролетна задушница, също на мърквичка. В този период да продължава до някъде възрожденската жанрова система. Има преди всичко портрети, по-малко пейзажи, исторически композиции, подобно на Павлович. Но това, което е доминиращо след освобождението, е така наречена битова картина или жанрова картина с етнографски характер. Мърквичка е така най-важният и ярък представител на тази линия, но това е свързано и с държавната поръчка, тъй като интереса към етнографията, към това много бързо променещо се минало се поставя като такава важна културна задача пред нашата общественост. Как показват художниците българското? За кого го рисуват и какъв поглед имат самите художници към тая идея за българското, при положение, че голяма част от тях всъщност дори не са българи? Обичаите, традициите при Мърквичка много ясно се вижда, и ръчениците, и различни помени. Има много църковни интериори от този период, които пак са свързани отчасти и с тези традиции, отминаващи архитектурни пейзажи, които показват такива старинни сгради, не само важните паметници, които тогава се разкриват от страна на учените, изобразяват от художниците, но и селска архитектура, народна архитектура. Това са аспектите. Трябва да има публика, за да има интерес. Не меценати, не отделни владетели, както в европейската история от Ренесанса насам. От 18 век има образована публика, има просвещение и така нататък. Така че и тук много бързо се извървяват тези процеси. Етнографските сюжети, особено такива големи представителни, са предназначени за обществени нужди. Запазени са много сведения за откупки. Знаеме, че имаме колекционери. Не се говореше много за тези неща доста дълго, така че са избледнели спомените. Тук в първа зала са показани и много от творбите на това първо поколение български академични художници. Картината обаче, на която видимо и е тясно в тази зала, не бихме могли никак да наречем битоописателна. В портретът на княгиня Мария Луиза всеки детайл съдържа послание. Картината е рисувана отново от Мърквичка, а рамката е дело на Борис Шац, скулптор и също един от първите преподаватели в рисувалното училище. Това е параден портрет. Други са му целите, че е посмъртен. Той е рисувал Мария Луиза неколкократно от натура при живот, но така подсилил е малко сиянието, без да е буквално да се подскаже, че е посмъртен портрет, но там всичко си е както си прави Мърквичка. Има си корона, тази корона, която са събирани дарения, за да се дари на царицата, на княгинята тогава, много точно изобразена, трона в Синтарзи, който не знаем сега къде е. Аз издирвам чипровското килимче. Мърквичка е много конкретен в детайла. Той не е художник на фантазията, така че всичко, което е включил в портрета, се предполага, че трябва да е абсолютно точно и конкретно и да е свързано с някаква реалност.
Той беше, разбира се, прибран. А пък рамката беше, защото се състои от отделни пластинки, медни, беше разчастено, но по стари снимки можеше да се възстанови много точно, нямаше загуби. Тя много е снимана, тази е награждавана и така нататък, Мария Луиза. И това са негови работи, много финно изработени, много изящно направени. Рамка дървена, в която са монтирани тези метални пластинки. Идеята, централната е да връзката между второто и третото българско царство в костюма на Десислава. Мария Луиза Парамска беше душа, пълна с финна нежност и чувствителен усет за изкуство. Веднъж бях прият от нея на дълъг разговор. Обмисляхме какво да се направи, за да се запознаят в чужбина с забележителностите на България. В разговора тя загатна дали е възможно да я изобразя в византийско българско облекло. Оговорихме се, но подготвителната работа се проточи и тя почина, преди да се осъществи това нейно желание. Надписите, орфографията, титулатурата е като в средновековните ръкописи, а пък в рамката, освен такива, има послания в текст и ангелчета, така в традиционна иконография, но там са представени основните типове, които живеят в България. Това е идеята на рамката на Шац. Мърквичка е включил също много интересни елементи в този портрет. Първо тези лилии, които освен, че са посмъртни, ириси, не лилии, освен, че са, така, моменто Мори, обаче те са били любимите цветя на Мария Луиза и тя ги е рисувала. Мария Луиза взимала уроци в академията в Флоренция, тя рисува. Но също така той е включил в фона, например, мозайката от Света София, раннохристиянската, от първите разкопки в Света София в 1993 година. Тя и сега е в археологическия музей, огромната мозайка. Също така има едно чипровско килимче, историческо с лъвче. Наближаваше времето на световната парижка изложба и аз премислях с какво мога да участвам. Реших да изпълня желанието на починалата княгиня и да я изобразя така, както тя копнееше, в византийски тоалет. Тихо, без да казвам на никого, започнах да работя. Получих няколко съвета от княз Фердинанд. Препоръча ми да направя образа на лилията, знака на бурбонския род. Изпрати ми за образец малък медальон, който княгинята постоянно носела. Питаше ме как рисувам перлите и когато му отговорих, че по памет, той ми изпрати красива огърлица с нейните перли. С тази картина поженах в Париж неочакван успех, чийто външен израз беше присъждането на златен медал. И все пак крайният резултат е някакси лозунг. Сама казвате параден портрет. Това е предназначението. Какъв да бъде огромен. Той беше на вид на един рулон. Запазен, той е част от царската колекция и разбира се оставен тук. Част от царската колекция, когато семейството се изселва, е взета с тях, но от тези важни неща на Мърквичка или на Вешени, доста други са оставени в България. Но разбира се, беше на вид там. Никой не вярваше, че някога ще може да бъде експониран наново, но ето така случи се. Това беше доста трудна и доста ангажираща много хора задача. И от реставраторска гледна точка дълго време беше седял, въпреки че не беше пострадал в никакъв случай. Той добре се съхраняваше. А кой реставратор се е занимавал с този? Цялото ателие се занимава. Това беше много голяма задача. И беше интересно да се възстанови рамката по тези стари снимки. Бях намерила тези много ясни снимки от експозицията в Лиеж и се виждаше много ясно коя пластинка къде е. Зала 1 на квадрат 500 и картините на първите български академични художници са едва входа в огромните колекции на Националната художествена галерия. Галерията има още няколко големи филиала, разпръснати из града. В криптата на Свети Александър Невски, която се намира точно отсреща, е музея за християнско изкуство. В някогашния царски дворец обичайно има големи временни изложби.
Софийския арсенал показва съвременно изкуство, а музеят на изкуството от периода на социализма приютява в градината си статуите на някогашните тоталитарни величия и на соцреалистичния ни идеал за човек. Разполага също с депа, графични кабинети и реставрационни ателиета като това. Здравейте, приемате ли гости? Гости. Съвсем гости. Това са Ани и Яна. Това е Илия Шапкаровски. Това е Тодор Бръчков, част от екипа на лабораторията по реставрация и консервация. Много ни е приятно. Мартин Косташки ни отваря вратата. В средата на помещението са събрани няколко маси, върху които обърната по лице и подобаващо затисната се изглажда една от най-големите картини на Златю Бояджиев. Какво се прави в ателие? Едно на лабораторията по реставрация и консервация. Няма да пресиля много нещата, ако кажа, че правим магии. Защото реставрацията по принцип е съвкупност от много изкуства и умения, така че не е лесно, пък това, което правим, е обратна връзка, т.е. много му се радваме. Това, което виждате добре затрупано на масата, е една гигантска, точно отговаря по формата, картина на Златю Бояджиев за неговата бъдеща изложба, която гласи галерията с наша помощ. И тъй като дойде в безобразно деформиран и намачкан вид, в момента сме натиснали по тази преса със съответното навлажняване и очакваме да се изправи и да бъде обтегната на носещата и подрамка. Колко е размера, не приблизително, ако не знам точно, защото аз виждам, че е огромна маса. Или ако ще ми кажеш? 320 на 280 сантиметра. Моментално. Да. Една от най-големите, аз поне не си спомням да съм виждал друго по-голямо. Неговите творби, но е нормално. Той през втория си период, когато е въртявала Ван Гог, както знаете, четката, е създавал и такива наистина монументални творби. Тази априлското въстание ще може да и се порадвате, когато, разбира се, в завършен вид започне открием нашата изложба. Сега е в творчески процес. Буквално навръщане от този свят, тъй като наистина имаше много проблеми. Това е ателието, което основно се грижи за живописта, независимо на какъв носител и какъв формат е. Тук и заради формата на масите работим по-съвременна живопис. Така. Заповядайте. Какво представлява този уред? Става дума за един огромен мъркуч, който минава под тавана и стига над масата с едно нещо като ръка. Образно казано, това е принципът на прахосмокачката, само че поради мощността на съответните устройства, които засмукват въздуха, те всъщност ни помагат, работейки с органични разтворители и различни видове отрови, да не тровим себе си и околните, т.е. те се екстрахират и се отнесат от климатиците извън сградата. Минава спред съответните филтри, така че не тровим въздуха на София. Може би да е около това беше отровен. Да, няма да има голяма разлика, дали да го тровихме. Да я чуете. Леко, пусни. Повече се регулира степента на силата на засмукването. Това са мощни вентилатори, но тъй като обемът на самите тръби виждате, че е голям, така че те наистина са тихи. Тоест не пречат на нашата съсредоточеност в конкретния проблем. Заповядайте, разгледайте и колекциите ни, които в момента са ни пациенти, защото по принцип, за да има тук картини и икони, те идват под формата на пациенти обикновено. Самата терапия, да нарека най-общо, е многопосочна, могат да се използват най-различни техники и инструментариум. Не напразно, аз лично имам самочувствието на доктор, без да имам това звание, за разлика от по-младите ми колеги, повечето от тях са такива да са живи и здрави, но използвам инструментариума на докторите с скалпелите, ланцетите, пинцетите, всичко това е в реда на нещата. Тъй като основният принцип при нас е обратимостта на самите намеси, т.е. една по-късна
реставрация винаги може, облягайки се на нашата намеса, да преобърне, така да се каже, да използва нови материали и резултати. И прецизността. При нас това да се работи милиметър на милиметър, общо взето не чак толкова странно и рядко удоволствие. Реставраторите обаче са заети хора и ние ги оставяме да работят. Не е така. По-спокоен момент, ако се да сме. Добре. Кажем на ногти с поредната изложба пред пусков срок. Заповядайте. Да. Добре. Благодаря. Всичко добро ви желая, успех. Това беше втория ни поглед към историите зад картините в Квадрат 500. Но Градски детектив има вече и два други галерийни гида. Един за Генко Генков и друг посветен на Васка Емануилова. Тях можете да намерите на сайта ни, на всички стриминг платформи и разбира се при нашите домакини от Фондация Изкуство, дела и документи. В секцията на сайта им озаглавена слушане с разбиране. Ние сме Ана Благова, Яна Понкина и Радослав Чичев. Благодарим на изкуствоведите Мартин Косташки и Доротея Соколова и на музеологът Тодор Петев за идеите. Благодарим и на реставраторите за гостоприемството. Както винаги, звуковата среда и музиката дължим на Ангел Додов. Ако ви харесват нашите подкасти, намерете ни в социалните мрежи и ни последвайте. Споделете ни, изпратете ни на приятелите си и ни пишете.